На 3 март сме пред исторически парк. Честит 3 март, българи! Както виждате, има две дами, които са облекли знамена да покажат своята съпричастност към днешния ден. Днес на 3 март историческия парк пълен с хора, дошли тук да празнуват. Тържеството още не е започнало, но хората са с приподигнато настроение. Много от тях носят знамена, а други дори са ги облекли. Денят, в който честваме освобождението на българския народ от османско иго и раждането на една нова България след 482 години чужда власт и гнет. Онази трета България, на която историята бе отредила да се намира на кръстопътя между Запада и Изтока, между Европа и Азия. Там, където така сложно и съдбовно се преплитат интересите на великите сили. 3 март е националният празник на Република България. Празник, на който прекланяме глава пред саможертвата, куража и непоколебимата воля на поколения българи, отстоявали правото ни на свобода. Дата, която с годините малко по малко позабравихме, но е дата, която трябва да си припомним. Това е дата, която не би трябвало да ни разединява, напротив, трябва да ни обедини. Защото днес е един истински светъл ден. Ден, в който нашия народ успява да сбъдне най-голямата човешка ценност, а именно да има свобода. Радвам се, че от присъстващите има много малки деца. Това са хората, на които ние трябва да предадем България. Бог е направил хората богоподобни, но те трябва да намерят божественото в себе си и това може да стане само единствено, когато има свобода. Свободата отключва най-високите ценности и най-голямата стойност на всяко човешко същество. Тази свобода, която празнуваме днес, е следствие на милиони, наистина много милиони българи, които са загинали в хилядолетната българска история, за да можем ние да бъдем свободни. Всеки един от нас е пример за българското, българщината, за нашия народ. Всеки ден ние трябва да бъдем достойни за саможертвата, която са дали толкова много българи, за да можем ние днес да сме тук, да можем да творим и да имаме шанса да живеем по начин, по който ние си го изградим и заслужим. Всеки един от нас е наследник на един български герой, защото нашата история и нашата земя, всеки сантиметър е пропита с кръвта на герой. Не трябва да позволяваме на някакви външни фактори, на разделение, на отбори или на други. Ние първо трябва да помним, че ние сме българи. Това е първото нещо, което е важно за всеки един. Обичаме своята родина и ще направим всичко възможно да може тя да пребъде, да просъществува и да я предадем по-добра и по-красива на нашите деца. Благодаря ви на всички. Бъдете носители на пламъка на българщината и бъдете пример навсякъде по света да прославим заедно България. Благодаря ви, да живее България!